Повечето хора купуват чук и си мислят, че всички са еднакви. Не са. Може да прочетеш спецификации навсякъде, но това, което ще ти покажа сега, идва от практика. Ще ти отнеме 30 секунди и ще ти спести много нерви. Как да разпознаеш качествен чук? Не теория, практика. Първо, главата. Тук започва всичко. Виж материала и обработката. Качественият чук е правилно закален. В противен случай се деформира или се отчупва. Бърз тест. Лек удар между два чука може да ти даде ориентир за твърдостта. Това е добър индикатор за качествена обработка. Второ, дръжката. Това, което реално държиш в ръката, дърво, фибростъкло или стомана, всяка има своето място. Но важното е захват, баланс, поемане на вибрациите. Добрият чук омекотява удара, лошия го връща директно в ръката ти. Бърз тест. Направи лек удар и усети как се държи. При дървените дръжки погледни структурата и влакната. Ясенът е един от най-често използваните материали при качествени дръжки. Важното е дали дървото е добре обработено и импрегнирано. При фибростъкло обърни внимание дали има допълнителни защитен полимерен слой. Трето, връзката. Това е критично. Главата трябва да е здраво фиксирана към дръжката, без луфт, без движение. Бърз тест. Разклати леко. Ако има движение, това е проблем. Четвърто, балансът. Добрият чук се усеща естествено. Не тежи само отпред. Не е и прекалено лек. Трябва да замахваш без усилие. Тук разликата се усеща веднага. Пето, захватът. Повечето го подценяват, но след няколко часа работа това прави разлика. Добрият захват не се хлъзга, не наранява ръката, дава контрол. Шесто, предназначението. Не всеки чук е за всичко. Кофражен, монтажен, шлосерски. Избираш според работата, не според външният вид. Тук вече разбираш дали това е чук за работа или просто за рафта. Лошият чук не просто удря зле, той те уморява и увеличава риска от грешки.